Херпесът. Херпесът е... Това не е вирус, това е белег на дълбок конфликт, който душата все още държи и не може да забрави. Да. Херпесът е като камбанка. При всеки стрес той се проявява. Проявява се и в повечето случаи излиза при страх от отхвърляне, от унижение. Херпесът е индикатор, че сте погълнали отрова и тялото ви иска да го изхвърли, да я изхвърли. Ако искате да разберете какъв е конфликта, от който е причинен, ако искате да разберете къде е вкоренен и как да го премахнете, можете да си уредите една консултация при мен. Аз съм Нели Маринова, холистичен психолог, консултант, квантов терапевт. Благодаря.